За трета година руините на античния амфитеатър в град Девня се превърнаха в арена на епични сблъсъци, гладиаторски битки, демонстрации на оръжия, доспехи и бойна техника, както и автентични езически ритуали и сцени, които върнаха посетителите хилядолетия назад във времето. Участниците в историческите възстановки от тракийско и римско време са повече в сравнение с миналата година, а публиката има възможност не само да гледа, но и да участва в фестивалната програма. Стремим се не просто да показваме исторически възстановки, но и да запознаем и образуваме хората с миналото на този безкрайно интересен град в България. Когато говорим за хората, каква е точно обратната връзка от страна на хората, които идват и за първи път се докосват до този тип култура? Нашата цел е не просто те да са ини статични участници, но и да вземат участие. Ето в момента се провежда робски пазар, гледаме да включим хората да са реални участници в пазара, могат да откупят някой пленен тракийски роб. Могат да пробват в различните лагери храни, напитки, да пробват въоръжение, което е направено по технологии повече от 2000 години. В тази годишният фестивал Марцианопол, животът в древният град, участват над 100 души от клубове по исторически възстановки от България и Румъния, като в рамките на 2 дни руините край град Девня се превърнаха в истинска гладиаторска арена. Показахме втората част от нашата програма, която в този двудневен фестивал. Първата част вчера беше посветена на нахлуването на Рим в тези зими, а втора част за едни исторически събития, които се случват при големия бунт на готите по време на император Валент. А точно тук в Марцианопол е започнал този бунт чрез една измяна, която Константинопол прави към обещанията си към тях. Обещано е, че те ще бъдат нахранени, послонени, оземлени. Всъщност това не се случва. И оплашен императорът опитва именно тук да обезглави младия им бунт, да избие всички техни водачи и лидери, като отрови храната, която е подготвил за едно голямо угощение с готите. По време на това угощение обаче готите са предупредени, че храната е отровена, варят се оръжията и събитията проследихме тук на арената в Девня. Духът на древния град Марцианопол лежи под останките в квартала река Девня, като целта на организаторите е да превърнат мястото в атрактивна туристическа дестинация. Да популяризираме територията си. Нашата територия назад във времето е известна най-вече с промишлеността. Аз смея да твърдя, че можем да станем по-известни с културно-историческото ни наследство, което, разбира се, е видно, че е много богато. Очакванията за следващата година са фестивалът да придобие още по-голям мащаб с повече участници и интерактивни демонстрации, в които активно да се включва и публиката.